Лягате си в леглото, слагате си очилата, пускате нощната лампа и започвате да четете книга, носейки безжични слушалки. Само в това простичко действие, вие вече сте използвали 4 изобретения на НАСА. Кои са те и защо космосът е по-близо до нас, отколкото предполагаме? Днес ще ви представя 18 неща, които вероятно не знаехте, че са дело на НАСА. Хайде да започваме! Инфрачервен термометър. По време на COVID, почти навсякъде където влезем, ни мериха температурите с термометър, който поставяха на челото, или пък ни гледаха направо през камери. Тези устройства използват инфрачервен сензор, който доста улеснява иначе дългия процес по мерене на температура. Знаехте ли обаче, че този метод се базира на технология на НАСА, разработена още преди 20-30 години за измерването на температурата на космически обекти, излъчващи инфрачервена радиация? Всички живи организми също излъчват такава инфрачервена радиация и от НАСА се сетили, че може да използват сензорите да я улавят за секунди. Буквално мигновени резултати с много леки отклонения. Впоследствие технологията, освен в термометрите, започнала да се използва и в кулинарията. Мемори пяна. Ако в момента слушате това видео с ето такива over-ear слушалки, то е много вероятно възглавничките им или арката да са направени от мемори пяна. Всички сме го виждали, този интересен материал, който прави спането особено комфортно за някои хора. Знаехте ли обаче, че мемори пяната е разработка на НАСА и то още от 60-те години с много различна цел? Първоначалният ѝ замисъл бил да осигури удобство и безопасност на тестовите пилоти от натиска по време на изстрелване, накацане или пък при евентуална катастрофа. Преди да стане толкова популярна, тя е слагана единствено в скафандрите на астронавтите, защото приемала индивидуалните форми на тялото и така хора с леко различни габарити могли да носят едни и същи костюми. В рамките на само няколко години мемори пяната излиза извън НАСА и станала изключително популярна, като днес тя се използва за възглавници, матраци, конски седла и дори в медицината. Устойчиви на надраскване повърхности. Учените от НАСА трябвало да измислят начин да предпазят шлема на астронавтите от УВ светлина и надраскване и да го направят по-здрав за тежките условия на космоса. Така само за няколко седмици се ражда нов вид материал с въглеродна, подобна на диамант, наномрежа, който бил 10 пъти по-устойчив на надрасквания или удари. Компанията, с която НАСА работели, Foster Grant, започнали да я слагат в обикновените си очила и впоследствие предоставили патента на всички останали брандове. Днес повечето устойчиви надраскания покрития се създават благодарение на технологията на НАСА, включително и моите очила. Автомобилни гуми с дълъг живот. През 70-те години на миналия век поредният проблем почукал на вратата. Гумата на спускаемите апарати Викинг не била особено устойчива и веднага трябвало да се намери алтернативна и то много по-здрава. Така НАСА се свързва с Goodyear Tire, с които започнали съвместни действия по идеята. Само няколко месеца по-късно бил изработен друг, много по-издръжлив материал с влакна, който веднага влязъл в употреба. Новите гуми били 5 пъти по-здрави, а животът им се увеличил многократно. Така днес можем да изкараме около 30 000 км с едни гуми, вместо 5-6 000, както е било преди. Сето този линк, ozon.bg/clash, може да подкрепите канала ми. Просто го въведете в браузъра си преди всяка покупка оттам и това е. Наистина ви благодаря, а иначе промокода за Ardes си остава The Clashers. Адаптирано мляко. Макар технически НАСА да не са изобретили бебешкото мляко, днес то има много по-голяма хранителна стойност благодарение на тях.
Всичко започнало през 80-те, когато дошла идеята астронавтите в космоса да разполагат с по-богата на нутриенти храна в по-малко количество. Докато разработвали специална диетична формула, учените попаднали на вид микроводорасли, които имали способността да произвеждат докозахексенова киселина или ДХА, която има ключово значение за процесите в организма ни. Физиологично ДХА се натрупва в кърмата на майката и е отговорна за правилното умствено и двигателно развитие на детето. Благодарение на откритието на водораслите от НАСА, ДХА започва да се слага и в бебешкото мляко на прах и така милиони бебета по света се радват на по-добро развитие на мозъка. Ако имате вкъщи такова мляко на прах, прочетете етикет. Вероятно някъде ще видите екстракти от водорасли на него. Безжични инструменти. НАСА обявява война на кабелите още през 60-те и сключва договор с компанията Black & Decker за изработването на безкабелни версии на познати електрически инструменти като бормашини, винтоверти и други. Най-големият хит обаче станал ето това. Dust Buster. И да, правилно предположихте, това тук е прахосмукачка. Този уред обаче не обирал буклучетата от совалката, ами бил създаден със съвсем различна цел. По време на мисиите Аполо трябвало да измислят някакво портативно устройство, захранвано от батерии, което да може да събира материал от повърхността на Луната. Така създали високоефективен електромотор на батерия с в пъти по-ниска консумация на енергия. Този мотор бил абсолютна революция в производството на инструменти и технологията започнала масово да се прилага до днес. Камерите по телефоните ни. Знаехте ли, че телефоните ви разполагат с камери отчасти благодарение на НАСА? Нека ви разкажа. През 1990 година екип от учени от лабораторията за реактивни двигатели на НАСА, ръководено от Ерик Фосъм, създали малък вид сензор от допълващ се метално-оксиден полупроводник. Да, знам, малко е сложно, но като кажа CMOS, със сигурност интересуващите се поне малко от фотография веднага ще се сетят. Този нов сензор бил в пъти по-малък и много по-енергийно ефективен, което за космоса си е топ новина. Макар технологията CMOS да не е точно тяхна, от НАСА натискат за имплементирането й и така всъщност народа разбира за предимствата. Те покриват апаратите си с такива камери и натискат за развитието на този нов тип сензор. Лаптопът. Това на вашите екрани, скъпи приятели, е Grid Compass или известен още като SPOC. Shuttle Portable Onboard Computer и принадлежал на компанията Grid Systems, с която НАСА имала тесни отношения. От космическата агенция постоянно натискали за разработката на преносим компютър, но постоянно добавили някакви нови неща към него, като например модулни флопи дискове, вентилатори, батерии и така нататък. Много хора са на мнение, че именно от НАСА са дали тласъка лаптопите да се развиват толкова много. SPOC е имал доста скромни параметри. Екран 320 на 240 пиксела, RAM памет от 340 килобайта, но пък е струвал 10 000 долара. Да не забравяме обаче, че това е било 1983-та. Иначе първият лаптоп в света се счита, че е Osborne 1. Който му е до някъде конкурент, но с значително по-големи размери. Nike Air. На този етап в класацията със сигурност вече се досетихте, че любимите думи на НАСА са портативност и лекота. Бившият авиоинженер Марион Руди бил натоварен с задачата да направи скафандрите по-улекотени. А какво по-леко има от въздуха наоколо? Така му дошла идеята за специален механизъм, който капсулира инертен газ в полиуретанова пластмаса. Резултатът бил налице. Руди не само улекотил костюмите, но и направил подметките шокоабсорбиращи и много по-удобни. Отделно дал началото на познатите ни Nike Air, които толкова много искахме и носихме.
Така, стигнахме до средата, давайте по един палец нагоре в подкрепа и да продължаваме с още по-интересни изобретения. Замразени и сушени плодове. Може би сте пробвали онзи странен космически сладолед или парченца плодове, най-често ягоди, които са някакси мистериозно сухи, но не се и развалят. Е, те са подложени на специален вид консервация, наречен лиофилизация, при който храните са замразявани, а водата от тях е изсмуквана. Тази технология бележи началото си от НАСА, тъй като те искали да гарантират по-голям срок на годност на храните и да са в по-компактни размери. Чрез лиофилизацията храната запазва до 98% от хранителните си качества, остава годна за по-дълъг период от време и най-важното – губи 80% от теглото си. Одеяла от фолио. Сигурно сте гледали по филмите как увиват пострадали в специални фолио одеяла, които изглеждат дискомфортно и на пръв поглед не вършат никаква работа. Фолиото обаче е същински щит и изолатор, който задържа температурата без особени загуби. До ден днешен в чужбина са познати като космически одеяла, защото са разработени и използвани за първи път от НАСА през 1973, за да предпазят астронавтите от резките промени в температурата на сувалките. Пречиствателни системи за вода. По време на една от мисиите през 1960, екип на НАСА се сблъскал с доста сериозен проблем. Водата на сувалката им била заразена с бактерия. Тогава филтрите за вода естествено си съществували, но не били особено подходящи за микроорганизми. Това наложило учените да разработят портативен и по-компактен вариант, който да пречиства водата от различни вредни микроорганизми. За целта използвали йоден стерилизатор и патронен филтър, който между другото до ден днешен се използва в басейните за обществено ползване, за речните мрежи или пък за канализацията. Компютърната мишка. Малко след създаването на първия компютър, двама служители от НАСА сметнали, че все пак трябва да има по-интерактивен метод на управление, освен скучното въвеждане на команди. В началото на 60-те Дъглас Енгълбърт създава първата мишка в света и тя изглежда ето така. Кръщават я мишка чисто и просто заради визуалната прилика. Най-тъжното е, че изобретателят на мишката не получава никакви пари от изобретението си, защото патентът за нея се държи от Станфордския научен институт, а не от самия него. Безжични слушалки. Вече ви споменах, че от НАСА обявяват война на кабелите, още преди това да е модерно, защото в безтегловността на космоса най-малкото всеки един висящ кабел е потенциално бесило. През 1961 година обаче нещата наистина преливат чашата, защото един от техните астронавти за малко да загине. В резултат на техническа грешка, капсулата му била приводнена, започнала да потъва и цялата комуникационна електроника изгаря. Така астронавтът нямало как да съобщи за възникналата ситуация и да потърси по-бързо помощ. Тогава от НАСА поръчали на ITT Labs и Plantronics специален портативен безжичен радиопредавател, който да е тотално отделен от системите в капсулата. Така няколко месеца по-късно били създадени първите безжични слушалки, които били вградени директно в каската. Впоследствие тази нова технология започнала да се използва и в ежедневието на хората. В случай, че постоянно искате да научавате такива интересни неща, то абонирайте се за канала или пък си вземете някои от книгите ми. Ако се интересувате от космоса, Топ мистериите на Вселената е книгата за вас. Всички са налични по книжарниците, но ги има и онлайн. Линкче оставям долу в описанието. Благодаря ви! LED технологията. Light Emitting Diode, или по-познат още като LED или LED, е източник на светлина, който през последните години става все по-желан избор за семействата поради икономичността и ефективността си. Той е създаден от Ник Холоняк през 1962 година, докато работел в General Electric.
Допреди намесата на НАСА обаче, светът не знаел абсолютно нищо за новото откритие. Те финансирали изследванията върху LED технологията, тъй като искали да я пренесат в космоса. Благодарение на LED-а, астронавтите започнали да култивират растения на Международната космическа станция. Отделно открили, че насочената инфрачервена LED светлина може да лекува по-бързо рани или пък да облекчава болката. Това обаче довело до следващия проблем и откритие, което познаваме днес. Въздушни пречистватели. Те хубаво започнали да отглеждат растения там горе, но в капсулирана среда това започнало да създава един проблем. Както знаем, повечето растения освобождават определено количество газ, наречен етилен, който не е особено полезен за астронавтите. Така още преди колко 30 години от НАСА направо настръхнали и започнали трескаво да търсят решение. Наложило се да създадат портативен механизъм, който да пречиства въздуха на космическата станция. Така, благодарение на НАСА се раждат въздухопречиствателните системи, които до днес се използват в самолети, в офис сгради и дори у дома. Аз лично тук в студиото също съм си пуснал един да работи. Тяхното изобретение пречиствало и други нежелани частици, както и патогени, и така през 2013 започнали да се появяват първите домашни въздухопречистватели по технология на НАСА. Инструменти за спешна екстракция. Ето този инструмент на вашите екрани се нарича челюстите на живота и се използва за отварянето на смачкани ламарини. Тази технология влязла в употреба още преди десетилетия при пътните инциденти, където заклещени хора трябвало да се вадят от смачкани коли. Днес, благодарение на НАСА, този инструмент е преносим, много по-лек и компактен. Наличен е при повечето пожарни екипи, които пристигат на инцидентите. Той направо може да прерязва метал, все едно е хартия. И така по-лесно вадят заклещените хора вътре. Инсулиновата помпа. За да се уверят, че астронавтите им са в отлично здраве, НАСА разработила система, която 24/7 да наблюдава и отчита жизнените показатели на всеки един от тях. Кръвно налягане, пулс, наличие на дишане и кръвна захар. Поради обстановката в космоса, апетитът на астронавтите се увеличавал, което пък на своя страна водил до повишаване на глюкозата в кръвта. За тази цел учените създали специално устройство, което постоянно да регулира глюкозните нива, като при нужда дори освобождавало инсулин. Технологията за създаването на инсулиновата помпа била базирана именно на този принцип. Палец нагоре, ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала от кръгчето с моята снимка, тук горе, пък ако случайно ви се гледат още интересни факти и неща, цъкайте тук. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!